Здравейте и добре дошли в канала. Аз съм Таня и за вас днес ще приготвя бъркани зеленчукови тюфтенца, които стават много вкусни. Ако желаете, пробвайте и вие. Първо си пригответе около 300 грама картофи, които обелете и сварете в подсолена вода. През това време си подгответе една чушка нарязана на ситно и пресен лук, може и стар, но и той да бъде нарязан на ситно. Останалите продукти ще ви ги кажа в последствие. След като картофите са готови, пасираме ги с 20 грама меко масло. Посолете на вкус. Прибавяме едно яйце. Следва лукът и чушката. Може да се добавите червена чушка, но аз не разполагах, затова използвах само зелена. Следват 3 супени лъжици брашно, разбъркайте добре и добавете 30 мл прясно мляко. Сирене около 80 грама и млян черен пипер. Накрая и магданос нарязан на ситно, който желае може да се добави и копър. Сместа ни е готова. Гребваме с лъжицата от сместа и пускаме направо в тигана с много малко олио. Леко може да си помогнете с вилицата. Изпържете тюфтенцата и от двете страни. Препоръчвам с чеснов сос. Стават много вкусни. Ще се радвам да споделите, ако опитате и вие. Добър апетит!